Здравейте, пичове, аз съм Янислав, тук до мен е Влади и искам да ви покажа една изненада. Хора, може да си купим принцеската? Не искам. Вижте колко пари имам. Вижте, не съм си купувал оферта, често ви казвам. Играх едно нещо, което ме изкефи много. И вижте, хора! Вижте, това ми е вторият. Сега трябва да вземем парите. Тези са ми отминалият, обаче така се боря за бандитът и си дадох 10 диаманта, които ги събрах, за да играя. И все пак стана добре. На 10 сме, 3 епик, 33 рейерки, не са много зле. Щом това се върти, има двоен шанс за легендарна и да се надяваме. Така, все пак почваме да играем. Лари, кажи здравей! Здравей! Добре, интересно. Дълъг ми се издра. Ламбърджак. Малко имаме дълъг, това избирам Файербол, хора. Без друго, макар че запад ми е по-любима карта, обаче избрах дълъг. Преди така. Добре. Бандит, нека ти. Окей. Интересно. Няма да мога да печеля, мисля. Има хубави карти. Човекът. Не е лош демидж. Така. Шанс. Щастие. Гледаш ли какви шанс, гледаш ли какви педара? Мале, верно се гледа това си казвам клипа на Александър. Казвам клипа на Александър. Не го пак, нищо. Така. Това ще бъде много трудна битка. И за мен и за него. Не знам за него колко ще бъде. И за какво се борят пичето. Пичето се борят за души. Стига, бе! Пичето се борят за 12 от 12, а ти как е? Сигурно се борят. Може да им прости. Така. Давай. Направил съм добър демидж горе-долу. И на двете коли, обаче той ми е направил повече на едната сцена. Обаче на другата па не го е пипнал. Така че интересно ще бъде. Мисля да направя една атака. Да не изгреша. Не можах напълно, но нищо. Дашът проработи, хора. Що да правим? Нема как. Играй всичка си, Янислав Чоу! Така. Шансът пред мен. Не можах. Всъщност, може да му взема кола? Не. Не пускам да лок, на мен интересува. Стигни до 10 секунди там поне. Добре. Кама, мисля, че шансът ми е по-голям. Браво, точно казвам. Манадани. Айде, бе! Майки, как думаш, че баща ми Фук. Да, бе, бандит го пуска отпред. Тихо. Айде, бе! Бълняр!
Умбър. Браво, умбър. Нямам хубава карта за директна атака, хора, това ме изнервя до някакъв степен. Жали! Не ме и пука, тихо. Давай, бандит! Ау! Не. Хубав спаун. Заедни. Спиритки. Oh yeah, good game! Thanks, good game. Will please. Така. Хора, съжалявам. Ама няма да мога да направя 11-та победа. Съжалявам много. Не знам, мисля, че няма да мога все пак. Така. И да играем. Ама няма смисъл просто. Какъв е смисъл? Така. Гоблин баре. Бандит. Не трябваше бандит. Дали пичат се бори с 12? Лайк ми е дал, а той има спарк. Добре. Има екзекутор. Интересно. Натам. Яни, хубаво го разхвърляхме. Направи съм да се подливам ден. Така, хора. Добре. Яко го прецакахме. Невероятно, играем за 12 победи и печелим. Хора, това е изумително. Трябва да опитате. Фак. Шанс. Дано да почне друга песна. Така. Де да ми влезе за малко. Хора, да знаете. Много е трудно. Един спектатор. Знам. Чуваш. Втора. Преди история. Понякога трябва просто да действаш, не да го мислиш. Понякога си дяволски секси. Пази. И пак ще повторя преди да си ходя. Беби, щом си с мен проблеми няма филми. Няма. Казах, беби, щом си с мен проблеми няма филми, няма драма. Не виждаш, че не ти мисля зло. Не чуваш, че ти пея на ухо. Не виждаш, че не ти мисля зло. Не чуваш, горо. И консерванти, аз се сърчвам. Бате, и да ме вземе вече, аз бия. Не много мразя да ме бавят, докато бързам. Само се виж, вау, как да се Хора! Това е изумително, хора! Бандит! Бандит! Имам бандит! Бандит! Бандит!
Бандит, бандит, бандит! Бандит! Fucking god! Це був легендар. Просто ми забрали. Не видимо легендар, ама нищо. Така, отваряме. Колко пари! Супер, супер, супер. Легенда. На скелетон армии. 107, 101 гоблин, 130 запах, 162, 4 гарца. Клип за хора. Перфектно. Бай. Чао, хора. Това беше от мен. Абонирайте се. Ще правя още такива клипове яки. И до скоро. Имаме и achievement. Вижте го. 100 диамантчета. Супер. Възвърнахме с диамантите и направо съм машина. Довиждане. Дано ви харесал. Хайде.